или петли. Някъде към 10, 10 и нещо. И още не отворил гореливи очи. Звънвам на Боби и излизам от къщи. Сядаме в джаза, изтрепят сърцата. Поръчвам кафете и проклинам съдбата. Какво му направихме на Господ с Боби? Да на изток от рая нас ни зарови. А някой бачка до няколко часа направиха пари, какво от това? И богатите понякога плачат, а тъде ще огрее дидери кучия. Кучия гъс, да гъс. Обед минават колите, по масата пазят бавно две-три мухи. И сами тука поглеждаме Боби, дай да палим гумите и към Хавай. Знаеш ли, брат, хората на запад колко ти имат само за час? Толкова, че тука с тия парички кафеце ще жули 4 пети. А нека работят здраво маймуните, не се става така лесно, човек. А ние с Боби работим над себе си, работим над себе си и пием кафе. Да, кафе. А ние с Боби двамата пием кафе. А ние с Боби двамата пием кафе.